нещо, което Бог държи на него. И едно от качествата, които са присъщи за хората, покоряващи се на Господа. И искам да ви кажа, че това качество е жизнено необходимо, за да можем да устоим до края. Жизнено необходимо, за да можем да устоим до края. Когато говорим за устояване, когато говорим до края, казваме думичките до края, може би вече се сещате за кое качество става въпрос. Именно за търпението. Да проявяваме търпение. В Галатяни 5:22 там се изброяват плодовете на духа и един от плодовете е именно търпението. И забелязвам, че в последно време, в този напрегнат свят, в това забързано време, в това темпо, с което ни се налага да живееме, изпускаме едно от нужните неща – търпението. Искаме бързо всичко да става. Искаме днеска да получиме. Искаме, ако може, на момента да разбереме. Искаме на момента, веднага всичко да стане. Господ обаче иска нещо друго. Иска търпение от нас. И до каква степен го проявяваме? До каква степен сме се усъвършенствали в това да проявяваме търпение? Или си караме така, както нас ни харесва? Тази сутрин ще поговорим по-обстойно за това, но преди да започнем да говорим, ще ви помоля да наведем главите си, да благословим словото, което ще говорим. Святи Татко, ето Господи, днешния ден отново заставаме пред Тебе и молим, Господи, храната, която Ти си приготвил, да бъде, Господи, питателна, да бъде, Господи, вкусна, да бъде, Господи, силна и добавяща сили, Господи, в телата и в душите. Защото, Боже, знаеме, че без Твоята храна, без живото Слово, без хляба на живота, Татко, не можем да устоим. Затова Те молим, Господи, Ти да говориш не човешка път, не човек да се прославя, но Словото Ти, Господи, да се прослави чрез Святия Ти Дух и Ти да му употребиш като един инструмент, Господи. И тая сутрин моите братя и сестри да бъдат благословени от Словото, което, Господи, Ти си вложил в сърцето ми. Защото съм убеден, Боже, че не аз, а Ти, Господи, си ми го дал това нещо. Вярвам, Господи, че Словото днешния ден е от Тебе за Божият народ. Благословен да си, Господи, нека да се получаваме, нека да се променяме според това, което, Господи, Ти желаеш. Както, Господи, моите братя и сестри, така и аз. В името Господно молим и просим. Амин. И ще го прочетем, ето, брат Дани, благодаря ти. А плодът на духа е любов, радост, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание и против такива неща няма закон. Днес ще говорим за търпението. Що е търпението? Бързо може да проверите. Влизате в Google, имате телефони почти всички. Влизате в Google, пишете търпение и разбирате. И аз съм си направил труда да го извада, за да не си бъркате сега в чубовете и да си вадите телефоните, ще го прочета. Способността да се издържи на трудни обстоятелства, като две точки. Постоянство пред забавяне. Когато нещо се бави, когато нещо чакаме и дълго време така го искаме, някой път сме нетърпеливи. Тогава трябва да проявиме именно това търпение. Толерантност към провокация. Често пъти си изпускаме нервите, често пъти проявяваме онова човешко качество на злоба, гняв и да не изборявам други негативни, загубвайки търпението, което Господ иска от нас. Ниво на издръжливост преди човек да реагира негативно. Ниво на издържливост преди човек
да реагира негативно. Загубата на търпение обикновено води до негативна реакция. Може да се така да си направите едно изследване сами за себе си и ще разберете, че това, което казвам в момента, истина е така. Ако загубиш търпение, то винаги те води към негативно чувство, към негативна реакция. Има ли хора, които са избухвали в гняв и в нерви поради тая липса на търпение? Почти всички шофьори. Само шофьори всички. И на ден сигурно избухваме по 10 пъти, по 20 пъти. Чакаме на опашката, примерно, пред лекара. Чакаш търпеливо и влиза някой или чука на вратата да пита дали доктор е вътре. Ма ти къде отиваш? Чакай, върни се. И аз съм тук, знаеш от колко цял ден съм тук. Липса на търпение. Липса на дълго търпение. В магазина редиш се на опашката. На Фреша, примерно. При сестра Силвия. Редиш се и някой се, или не детенце, с една близалка или с една дъвка и се мушка пред теб. Чакай, аз съм преди тебе. Чакай, бе, защо е нужно? Една близалка. Да, той е загубил търпение. Той е загубил преди тебе търпение. Но начинът да му покажеш, че трябва да се научи на търпение, не е да го фане за ухото. Покажи му, че можеш да изтърпиш. Виж, аз знам, че аз съм преди тебе, но те пускам, защото искам да ти покажа нещо добро. Искам да ти покажа, че хората трябва да бъдат търпеливи. И всичко трябва да бъде подред. Трябва да спазваме реда. И това нещо, като го дадеш като пример, дори на своите си деца, то има ефект в живота. Да се научиш да спазваш търпение. Като по-малък си мислех, че като направя 18 години, всичко ще получа на момента. Ще започна работа, ще изкарвам пари и всичко ще стане отма. Ставайки на 18 години, разбрах, че нещата не са така. Докато си по-млад, си мислиш, че възрастта ти е проблем. И нямаш търпение да стигнеш дадената възраст. Стигаш даже на дадената възраст, обаче разбираш, че не е било от възрастта. Всичко трябва да става подред. И търпението е жизнено необходимо като качество за вярващия. Сега говорим за света, нали? До сега ви говорих за света. Но в църквата, в духовен аспект, търпението играе огромна роля. Огромна роля. Записал съм си тук, липсата на търпение може да донесе много нежелани преживявания или последици, които могат да бъдат които могат да бъдат непоправими. Тръгването на червен светофар, понеже бързаш и понеже не може да чакаш, може да ти изиграе толкова важна роля в живота, че да загубиш самия си живот. Преминаваш на червено, колите върват, тръгваш на червено и животът ти приключва на момента. Защо? Защото не си проявил търпение. И сега искам да ви... Това е в живота, това е в живия живот. Искам сега да ви кажа, че в духовния живот по абсолютно същия начин можем да загубим Божието благоволение заради това, че не сме проявили търпение. Един такъв случай се разглежда в Първо царе, 13 глава, искам да прочетеме, от 1 до 14 стих. Хората, които познават Словото, които са чели, вероятно вече се сещат за кой говори. Имаше един момент, в който Израил не искаше вече съди, искаше цар.
И Бог им изпрати цар. И първият цар беше цар Саул. Кой го беше помазал за цар? Самуил. Пророк Самуил. Имаше едни заповеди, които трябваше да се спазват. Жертвоприношенията можеше да се принасят само от свещеници. Въпреки че имаше цар, не можеше да се принасят от свещеници. И в една от ситуациите, които днес ще разгледаме, е липсата на загуба на търпение на цар Саул, който си позволи да направи нещо, което е противно на Бога. Нека да го прочетем. От 1 до 14. До това време Саул беше царувал 1 година. А като минаха 2 години от Сауловото царуване над Израил, той си избра 3000 мъже от Израил, от които 2000 бяха с него в Михмас и на хълма Витил, а 1000 бяха с Йонатан, синът му, в Гавая. Вениаминова, останала част от народа, Саул отпрати обратно всеки в шатъра си. Така, тук малко правя увод, за да може да разберете за какво става, каква е ситуацията. И Йонатан разби филистимската стража, която беше в Гавая. И филистимците разбраха за това, а Саул извести с тръба по цялата земя, която казваше: нека чуят за това и евреите. И така целият Израил беше известен, че Саул нападнал филистимската стража и че Израил бил намразен от филистимците. И народът се събра в Галгал да следва Саул. А филистимците се събраха да се бият с Израил 30 000, вижте, забележете, 30 000 колесници и 6 000 конници, народ на брой, като пясък край морския бряг. И излязоха и разположиха стан в Михмас, на изток от Ветавен. Когато израелевите мъже видяха, че бяха притиснати, ситуацията искам да следите. Израелевите мъже разбраха, че бяха притиснати, защото народът беше в опасност. Тогава хората се скриха в пещерите, в гъсталаците, в скалите, в проломите и в рововете. Някои от евреите преминаха Йордан към Гадовата и Гадовата и Галатската земя. Да. А колкото до Саул, той беше още в Галгал и целият народ вървеше след него с трепет. Саул чака 7 дни, вижте, според определеното от Самуил време, но понеже Самуил не беше дошъл в Галгал и народът се разпръскваше, Саул каза: донесете тук при мене всеизгарянето и мирните приноси. И той принесе всеизгарянето. И щом свърши принасянето на всеизгарянето, Самуил дойде. И Саул излезе да го посрещне и да го поздрави. А Самуил каза: какво направи ти? И Саул отговори: понеже видях, че народът се разпръсваше от мене и че ти не дойде в определеното време, а филистимците се събираха в Михмас, си казах: сега филистимците ще ме нападнат в Галгал, а пък аз не съм отправил молба към Господа, затова дръзнах и принесох всеизгаряне. Самуил каза на Саул, вижте, силните думи: безумие си извършил ти, че не си спазил повелението, което Господ твоя Бог ти заповяда, а Господ щеше сега да утвърди царството ти над Израил до века. И 14 стих. Но сега царството ти няма да устои, Господ си потърси човек според сърцето си и него определи да бъде цар над народа му, понеже ти не спази онова, което Господ ти заповяда. Амин на словото. Тък му приключи с принасянето на жертвата на всеизгарянето. И дойде човек. Колко пъти сме изпадали в ситуацията на Саул? Много често пъти. Точно преди да
дойде подходящия човек, подобаващия човек, точно да стане работата, която трябва да стане, точно да започнеш работа на точното място и ти избираш грешното място. Точно да се срещнеш с точния човек и ти отиваш при другия човек. И това е нещо, което оказва влияние в живота ти, защото ти не показваш нужното търпение. За къде бързаше? Притиснато от ситуацията, ще кажете. Да. Вероятно, често пъти сме притискани от ситуация. Притиснати сме от обстоятелства, които наглед изглеждат твърде тягостни, твърде напрегнати и едва ли не Бог спи някъде там и ние сме оставени и забравени и сега ще ни вземат живота. Колко пъти сте изпадали в ситуация, че чакате отговор от Господ и Господ се бави с отговора и викате, вече няма да чакам, ставам и правя това, което трябва да свърша. Правиш го и Святия Дух ти казва, защо го направи. Утре беше денят, в който трябваше да го направиш. Нетърпението. Нетърпението струваше царството на Саул. Загуби си благоволението да устои неговото царство. Защо? Защото бърза да направи нещо, което не беше негова работа. Реши да поеме отговорност, която не беше възложена на него. По някой път виждаме хора, които нямат търпение и поемат отговорност, която не лежи на техните плещи. Не знам в вашите работи, в вашите служби, дали сте изпадали, но искам да си представите една ситуация. Медицинската сестра да не може да изчака доктора, защото доктора, примерно, е в задръстване и да каже, не, аз ще направя операция, той се бави. Реже и почва да оперира. Обаче тя е медицинска сестра. Човек умира. Тя няма познанията, не е авторизирана. Няма нужната подготовка. И ще стигна по-далече. Няма нужното благоволение от Господа върху нея, за да прави тия неща. И това може да струва живота на човека, който оперира тя. Същевременно може да струва и нейния живот, защото може да влезне в затвора. И сигурно ще влезне в затвора. Ще си загуби свободата, ще си загуби възможността да живее със семейството си. По някой път секунди ни делят от успеха. И загубата на търпение точно за тия секунди струват по някой път благоволението на Господа. Знаете ли, че често пъти, когато давам кръв за изследване и нямам търпението да дойде резултата. И особено когато съм бил болен и когато съм, примерно сега тук от 20 и няколко ден, близо месец, кашлям. И вчера жена ми вика, ще ходим при един доктор там да те прегледа. Защото вече тази кашлица вика не отива на добре. Така. И първо си мислех, ще дам кръв и урина. И се върнах една година назад. Дадох пак изследвания. И там пращат СМС-и, Сабина знае по-точно, пращат СМС-и, не знам какво, не знам що, кодове някакви, влизам аз и гледам някакви резултати, излезнали, някакви не излезнали, обаче аз решавам да си проверя, вече нямам търпение, искам да видя какви са ми, нямам търпение, забелязвате ли какво казвам? Нямам търпение, искам да видя какво ми се случва, дали съм здрав или не съм. Попадам на някакви цифрички и виждам несъответствие.
звънкам на майка ми, викам, майко, бе, я ми кажи колко трябва да, не знам сега, за коя така, тромбоцити ли, не знам, левкоцити ли, не знам, не си спомням, не спомням. Звънкам на майка ми, колко са ти? И аз казвам някаква стойност. Как така, бе, Веселине? Не може да бъде. Бе, викам, така пише тука. И аз година са бил, обаждам се на Сабина, почваме едно разследване, на Стасия вече, всичките запали край. Не ми съответстват тромбоцитите, нещо имам проблем. В крайна сметка се окаже, че още резултата не е готов и това са някакви стойности написани отстрани, които аз не съм разбрал, разбира се, моето невежество, но нетърпението по някой път може да те вкара в филм, в който психически да не устоиш. Аналогична ситуация беше с Марк. Там вече ситуацията беше малко по-различна. Дойдоха му стойности на захарта по-високи от нормалното и слава на Господа, тогава духът ми беше така бодър и имах твърдата увереност, че това не е така. Но моята съпруга загуби самообладанието. И викат, край детето е с диабет. И започва едни такива. Викам, чакай, утре ще се обадиме спокойно. Утре ще се обадим, ще направим още едни изследвания, ще видиме. От едни изследвания не може. Дай да изчакам. Не, то на Сабина се обадиме, на централата в лабораторията. Абе, масово. Не знам, ще ви го разправям, но е загуба на търпение. До утрешния ден трябваше 24 часа, айде да кажем 18 часа. Трябваше да изчакаме. Загубата на търпение. Тя направо дигна кръво. Вече 180, 200 на инсулт ще направи заради загубата на търпение. Загубата на търпение. И в крайна сметка се оказа, че е станала грешка, която се допуска. Ние сме хора, допускаме грешки. И една липса на търпение, една загуба на търпение може да ти навреди и да направиш инсулт, да направиш инфаркт. Защо? Защото не си изчакал. Може да загубиш и благоволението си, може да загубиш и спасението си заради това, че ти не си изчакал достатъчно време. Заради това, че ти си загубил търпение. Ама чакаш твоите близки и роднини, колко време ще ги чакам да повярват? Ама аз им говоря вече 20-та година. Губа търпение, искам на момента вече. Изчакай благовремието, изчакай Господ и Неговото време. И вярвам, че Бог е предвидил време, в което твоите молитви ще бъдат чути. Искате ли да ви разкажа един случай, в който дори човека, който лежеше върху него отговорността да види спасения народ, не можа да го види, но имаше търпение да ги изведе и да им покаже правия път. Моисей. 40 години ги водеше в пустинята. Имаше търпението да се разправя с този непокорен и коравоврат народ. 40 години! И в крайна сметка той не можа да влезе с тях в обещаната земя. Нямаха търпение, когато той отиде да вземе 10 Божии заповеди, 40 дни беше в планината. Те нямаха търпение и на Арон изискаха от Арон да направи какво? Направи ни богове, направи ни теле. Да, и направиха теле. Защо? Защото нямаха търпение вече. 40 дена се бави. Къде е Моисей? По същия начин сме и по някой път нямаме нужното търпение. Искам да ви дам един пример, който е библейски, разбира се, и се намира в Йоан, 5 глава, от 1 до 9 стих. Искам да прочетем. Един човек, който наистина имаше дълго търпение. Нека да го прочетем. След това имаше юдейски празник и Исус отиде в Йерусалим. А в Йерусалим, близо до овчета порта, се намира капалня, наречена по-еврейски Витезда, която има 5 предверия.
Сега няма да говорим нито за капалнята, нито за овчета порта, ще говорим за нещо друго. В тях лежаха множество болни, слепи, куци, парализирани, които чакаха да се раздвижи водата, защото от време на време ангел слизаше в капалнята и размътваше водата. А който първи влезеше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да беше болен. И там имаше един човек болен, забележете сега, 38 години. 38 години. Исус като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледува, му каза: искаш ли да оздравееш? И болният му отговори: Господине, нямам човек да ме пусне в капалнята, когато се раздвижва водата. Но докато дойда аз, друг слиза преди мене. Исус му каза: стани, вдигни постелката си и ходи. И човекът веднага оздравя, вдигна постелката си и започна да ходи. А този ден беше събота. Амин на словото. Кале, на колко години си? На 30. На колко? На 30. Ти на колко си? 34. Ти? Динко, малкия. Вие па сте един за друг динковците. На колко? Ради, ти на колко си? 40. Горе-долу може да си представиш колко време човек е лежал там. Те не могат да си представят. Още толкова време са живяли и още не са достигнали времето, в което той е лежал там. 38 години. Да лежиш на едно и също място и да чакаш изцелението на твоята болест. Как ти се струва сега твоята болест, която чакаш да бъде изцелена? Искам да поставиш с годините чакане на този човек. 38 години. 38 години. Как ви се вижда? Много време. Половин човешки живот. Смирение, покорство, кротост. Всичките те бяха заключени в това търпение. И интересното е, че 38 години той чакаше там. Словото казва: Исус видя, че от дълго време, не казва, че скоро е отишъл, той си бил болен и скоро отишъл, обаче Исус минава и: ао, здрасти, ти вече си готов. От дълго време седи там. Исус, като го видя, разбра, че от дълго време е там. Вероятно беше един от първите, които, или от най-старите посетители на капалнята. И търпението му беше възнаградено. Проявата на дълго търпение, то вече не беше търпение, беше преминало в дълго търпение. И дълго търпението му беше възнаградено от Бога на боговете и Цара на царете. Защото Господ като отиде и го видя, че от дълго време той е там. И се надява. Имаше надежда. Това е следващото нещо, което искам да кажа. Че дълготърпението е свързано с постоянство, надежда, смирение и вижте, накрая успех. Проявяваш дълготърпение, надежда, смирение и постоянство и няма как това нещо да не доведе до успех. И ние виждаме, че болният паралитик беше възнаграден за това, че имаше дълго търпение. Кое го впечатли Христос? Знаеме там, четеме, че имаше много хора. Нали виждате, в началото на Словото казва, имаше много хора. Кое го впечатли? Търпението. Видя, че то дълго време е там. Той има търпение, той от колко време е тук? Той от колко време е тук? За да вече да се личи къде е живял, какво е правил. Нали знаете, виждали сте хора, които живеят на улицата и като минеш покрай някой, който
от отдавна си обитава едно и също място, виждаш, че той си наредил вече почти като в собствен дом. Вероятно, той въпросният човек си беше наредил така нещата. Всичко да му е на една ръка разстояние. Чакащ момента на неговото изцеление. И вика, нямам човек, но имам търпение. По някой път може да нямаш човек, но ако имаш търпение, Бог те възнаграждава. Амин. Нямам човек, който да ме пусне, но имам търпение Божие. Беше забелязал един от плодовете на духа, който е дългото търпение. И това го доведе до спасение. Това го доведе до изцеление. И когато не се съмняваш в Господа, и когато проявиш дългото търпение, неизбежно ще дойдеш до успеха. Има един брат от църквата в Позуене. За пореден път го давам за пример. Брат, как беше бе? Марк? Ибро. Брат Ибро. Неговата майка дългогодишна вярваща. Много дълги години. И брат Румен ми разправя. Вика, значи идваше, молеше се, вика, и знаеме, вика, че тя има много деца, има деца, има семейство. И никой, вика, дълги години, никой не идва в църквата. Аз сме се молили, вика, за тях да дойдат, да повярват. И тя, вика, ревностна вярваща. През всичките, вика, тия години, само снаха й, забележете, само снаха й в края на нейните дни дойде на покаяние и прие Господа. Само снаха й. И почина, вика, жената. Търпението и молитвите и тя не е спирала да се моли. И забележете сега. След нейната кончина, след нейната смърт, брат Ибро е в църквата, брат Марин е в църквата, това е нейният внук, снаха и още куп от нейните роднини. Защо? Защото имаше търпение да се моли и да се ходатайства за нейните деца и за нейното потомство. Имаше търпението. Може да не ги забеля, може да не беше жив свидетел, но Бог е свидетел, че те са вече в молитвения дом. По някой път губиме търпението точно на момента, който трябва да го покажем това търпение. Отказвам се моля за това, вече то няма файда. Този човек си нищо не става от него и това е. Той си е грешник и въобще няма се разправям с него. Прояви търпение. Ако е твоя кръв, вярвам, че ще проявиш търпение. Ако е близък на сърцето ти, ще проявиш търпение. Но ако е някой по-далечен, но Бог ти е казал да се молиш за него, може би ще си малко по-снисходителен. И няма да проявиш такова дълго търпение. По някакъв път търпението ни към околните се изчерпва много, много бързо. Казват ти една дума напреки и твоето търпение сякаш някой го реже с ножица. И влизаш в скъвги, влизаш в скандали. И тук искам да завърша с най-търпеливия. Исус. Бог да те благослови. С най-търпеливия. Аз лично повярвах преди 20 години. Сега съм на 46, преди 21 години съм бил на колко? На 26. 27. Мене ме чака от 27 години. Проявява търпение 27 години. Ти на колко години повярва? До 15. 15 години те е чакал. Имал е търпение към теб. Искате ли да продължа? Даже още ме чака да стана по-съвършен. Чакаме да стана по-добър. Чакаме да стана по-свят, по-праведен. Нищо, че съм наволен, че говоря. Той ме чака и проявява търпение. Моя Бог.
мой Исус. Така прави и с вас. Ако мислите, че няма хора, които проявяват търпение към вас, искам да ви кажа, че Бог проявява търпение към вас. Ако мислите, че вие сте най-търпеливите, има един по-търпелив от вас. И това е Христос. Искате ли ви припомня за един баща, който изтърпя унижението, синът му да си поиска наследство, докато той още беше жив. За бащите, които имаме синове, е твърде болезнено. Синът ти да си поиска наследството. Наследство се получава кога? Когато човек почине. А какво нещо претърпя това баща, когато синът му отиде и му каза: дай ми наследство, дай ми това, което ми се полага. Претърпя унижението, претърпя болката и страданието, защото това е болка, разочарованието от сина си и му каза: добре, ето ти, това е твоето наследство. Претърпя и нещо друго. Синът му да напусне бащиния дом. Още по-голямо разочарование. Претърпя още нещо. Да похарчи всичко това, което му беше дал като наследство и да го прахоса с лека ръка. Това, за което баща му беше се трудил и беше полагал и беше предал целия си живот, за да натрупа и да му го даде на него, и той с лека ръка да го прахоса. И това неприятно и негативно чувство го беше преживял. И го претърпя. Претърпя и още нещо. Да бъдеш опрекнат от другия ти син, че показваш милост към по-малкия. Беше умрял. И той тогава му каза: загубен бе и се намери. Мъртъв бе и оживя. Защо му опрекваш, че обичам брат ти? И това претърпя. Искам да ви кажа, че Христос претърпя всичките тия неща от нас. Господи, дай ми това, което си приготвил като благословение. Взимам го и ме няма в църквата или в присъствието на Господа дни наред. Прахосваш го, напускаш бащиния дом, напускаш църквата, изчезваш и те няма никакъв. И в един дан момент идваш. Казваш: той Бог е милостив. Той Христос е твърде търпелив. Той е любов. Ще се върна в църквата. Връщаш се в църквата, седеш там на последното столче. И хората, които започват, които са тук на първите столове: къде ходиш, бе, грешник? Господи, сега за него пак ли милост ще има? Пак ли ще има благословение за него? 2 години не стъпи в църквата, нямаше го. Беше те предал. Господи, сега... И виждаш как Бог почва да го благославя ли отзад. Първото благослужение, второто, почва да идва даже насам към средните столове. И си викаш: абе, Господи, аз не съм те напуснал. 20 години сте тук в църквата и не те предадох толкова време. А ти проявяваш милост и благост към това, който толкова време го нямаше в църквата. И Бог и това търпи. Ти да го опрекваш, че той обича възлюбения си. Търпение, търпение, търпение. Вижте, чрез нашето търпение можем да покажем на хората, които са около нас, нашите близки, нашите роднини, нещо различно, нещо добро, нещо, което Господ е направил в нас и изградил. И искам да ви тук една мисъл съм си записал, която не е моя, но я чух и ми харесва. Той ни е поставил за лекар на тези, които ни вредят, защото ние познаваме раните, които те имат. Той ни е поставил за лекар на тези, които ни вредят на нас. Защо? Защото ние добре познаваме раните, които те имат.
Когато ти си преминал през тия рани, когато ти си изпитал тази болка, когато ти си преживял цел до това нещо, ти знаеш как си изцелил и затова сега ти трябва да изцелиш и него. Защото ти си преминал през тази болка. И това е търпение. Той те мрази, той те наранява, той те бичува, обаче ти проявяваш милост и искаш да го излекуваш, искаш да го изцелиш. Защото те обича. Как му прощаваш? И още една мисъл и приключвам. Бог ни е поставил един период от време и след това идва царство. Трябва да изтърпиме този период от време. Трябва просто да покажем дълго търпение. Може да ни е труден живота, може да ни е да сме болни в този живот, може да сме много натоварени. Има една песен: натоварени с грижи и объркани. Може да сме натоварени, да сме объркани, да сме изпълнени с трудности. Изтърпи. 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 Защото те чака царство. Ние сме царски синове и царски дъщери. Амин. Ще завършим с Галатяни 5 глава пак, 22 стих. Плодовете на духа. – 22 и 23. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. Нека Бог ни благослови.